И аз искам да споделя днес една тема, която няма да е свързана с олтарите, макар че започнахме тая поредица и ми се искаше да я продължим. Но поради една или друга причина ще споделим днеска тази тема, която вярвам също така е много важна и ключова да я разберем, тъй като ние вървим чрез всичко това към една реорганизация на църквата. Не знам колко от нас осъзнават и разбират това, че от тази година аз вярвам Бог иска да реорганизираме всичко в църквата. Да дойде най-вече един нов начин на мислене, едно ново посвещение, едно ново разбиране и най-вече един нов начин на живот във всички нас. Защото се убеждавам колко криво е била разбирана представата за църква от самата църква. И тая сутрин искам да разгледаме така някои неща в тая посока, свързани с взаимоотношенията в тялото Христово, тъй като взаимоотношенията са тема, която е много пренебрегвана в тялото, поставена така на заден план, когато всъщност искам сега да видим как Бог е поставил всъщност на първо място. Нека се помолим преди това да започнем. Татко, ние ти благодарим отново за този прекрасен, хубав слънчев ден. Благодарим ти за снега. Благодарим ти за студа. О, да, татко, нека наистина този студ наистина да извърши всичко това също така, за което го изпращаш, Господи. Дай, нека да умре всичко това, което трябва да умира, за да може, татко, да дойде отново този нов живот във всичко и всички. И най-вече, татко, за църквата ние те молим. Дай този живот чрез Словото си тази сутрин отново. Вдъхни го. Нека тази атмосфера на небето слезе и изпълни абсолютно всичко и всички. И тя да свидетелства, Господи, повече за Тебе и за Словото Ти, отколкото самото Слово. В името на Исус. Амин. Вижте, ако разгледаме това, което ни представя Библията, ще видим, че тя ни представя Бог. И ако вземем, още Бог преди сътворението на каквото и да било по целия свят, ние ще видим, че съществува Бог, Троицата, и Той ни представя едно взаимоотношение всъщност, което съществува, и това е взаимоотношение между баща и син в силата на Святия Дух. В любовта на Святия Дух. Така ли е? Това е нещо, което е съществувало преди всичко останало. Така че Господ на първо място, Той е любов, знаем. И поради факта, че Той е любов, това ни показва, че на първо място Той е ангажиран с взаимоотношения. Той не е ангажиран с служения, с доктрини, с някакви други неща, с дарби, с помазания. Той е ангажиран с взаимоотношения. И всички дарби, вижте, доктрини, помазания и неща, и каквото и да е, те имат една единствена цел да ни докарат до това пълнолетно мъжество на Христос. Защото целта на Господ беше, като издига, казва, много синове в слава, да ги направи също така участници на това същото общение между бащата и между сина. Както казва апостол Павел в 1 Коринтияни, 1 глава, мисля, че беше 7 стих, но верен е Бог, който ви е призвал в общението на Сина му Исуса Христа, нашия Господ. Ние сме призвани в това общение. И е много важно да го видим и да го разберем, че общението, взаимоотношението между бащата и сина и между всички нас, включени в това общение на Божеството, е най-ценното нещо, което ние можем да имаме и да си представим. Нищо по-ценно от всичко това няма. Така че Господ очаква да имаме едно по-различно разбиране от този момент нататък. И аз вярвам, че това ще ни се изяснява все повече и повече с течение на Словото, което ще разгледаме. Така. Нека да започнем с един пасаж от Ефесяни 4 глава, 15 и 16 стих. Но действащи истинно в любов, да пораснем по всичко в Него, който е главата Христос, от когото цялото тяло сглобявано и свързано чрез доставането от всеки став, според съразмерното действие на всяка една част, изработва
израстването на тялото за своето назидание в любовта. Вижте, започва така: действащи истинно в любов, да пораснем по всичко в Него. Как израстваме по всичко в Него, в Христос? Като действаме истинно в любов. Не казва, че израстваме по някакъв друг начин, като служим на Бога, като го хвалим и така нататък, докато действаме в любов. Не случайно апостол Павел казва, че в Христа Исуса нито обрязването, нито необрязването имат някаква сила или стойност, но вяра, която действа чрез любов. С други думи, любовта е тая движеща сила в царството. Тя е тази атмосфера в царството. И ние сме говорили за това вече, че най-голямата сила върху живота ни е атмосферата около нас. Атмосферата, в която живеем, има най-голямата сила и способност да ни промени и да ни трансформира. И казва, накрая, отново завършва с думите: за своето назидание в любовта. Значи, чрез тая любов, в която ние действаме, растем в Бога и всичко това пак чрез това съразмерно действие на всички, които трябва да дават тая любов, да действат в тая любов, изработва израстването на цялото тяло, отново виждаме за своето назидание в любовта. Така че дали се назидава, дали израства тялото, всичко виждаме, че е чрез тая любов, която Господ е определил да бъде смисъла, центъра. Самият Той знаеме любов и тя е тая атмосфера в цялото царство. Ефесяни 3 глава 16 до 19 стих. Да ви даде според богатството на славата си да се утвърдите здраво чрез Неговия дух във вътрешния човек, чрез вяра да се всели Христос във вашите сърца, тъй, щото закоренени и основани в любовта, да бъдете силни да разберете, заедно с всички светии, що е широчината и дължината, височината и дълбочината, за да познаете Христовата любов, която никое знание не може да обгърне, за да се изпълните в цялата Божия пълнота. Тук виждаме, че Павел ни представя любовта като една основа, в която ние всички трябва да пуснем корени, да се закореним, да основем целия си християнски живот върху любовта и на тая база, казва, ние ставаме силни да разберем. И тая дума разберем означава също така улавям или придобивам. С други думи, ние ставаме силни да уловим, да придобием всички тези измерения на любовта. С други думи, колкото повече познаваш любовта, толкова си по-състояние да опознаваш и да схващаш, да улавяш, да приемаш, да разбираш още повече. Докато се изпълним, казва, в цялата Божия пълнота, която очевидно е в любовта. Божията пълнота. Така. Ефесяни 4 от 1 до 3. И тъй аз, затворник за Господа, моля ви да си обхождате достойно на званието, към което бяхте призвани, с съвършено смирение и кротост, с дълготърпение, като си претърпявате един друг с любов и се стараете в свръзката на мира да опазите единството в духа. Апостол Павел ни казва, че ние всички сме свързани с свръзки на мир в едно единство в неговото тяло. Съзнаваме ли го това нещо? Като части на едно тяло, ние сме свързани вече помежду си. Няма нужда ти първа да изграждаме каквото и да било. Много е важно да разберем, че ние стартираме от позицията на единството. И казва, ние сме отговорни да опазим това единство в духа. Да го опазим. Как? Като си претърпяваме един друг с любов. На друго място Словото казва, нали, в Петровото и в Притчи, че любовта покрива всякакви множество грехове. Значи, когато има тази атмосфера на любов в църквата, от една страна някой дори да сбърка, моментално му се прощава, покрива се това от тези, които са по-силни във вярата, които са по-познали любовта и все едно нищо не е било. Съгласни ли сме? Въпросът е обаче, вижте, че до този момент на първо място хората в църква не осъзнават, че влизайки в този завет с Господа, те влизат в завет с цялото тяло. Защото Той е главата, ние сме тялото. Ние влизаме в заветни взаимоотношения, ние сме отговорни, както мъж и жена са в заветни взаимоотношения, когато влязат в брак. По същия начин, ние всички влизаме в тези заветни взаимоотношения помежду си.
И ако ние късаме по някакъв начин тия връзки помежду си, ние все едно се разделяме съпруг от съпруга, образно казано, както е в брака. И ако осъзнаем, че живота на тялото е Христос, защото Той казва, аз съм лозата, вие сте пръчките. Ние всички сме част от тая лоза, която е Той, и неговия живот, неговия сок тече през всички нас. Всички ние трябва да сме в състояние да живеем чрез Него. Това разбираме ли го? Ние нямаме друго общение или взаимоотношение помежду си, освен в Христос и чрез Христос. Това означава, че аз трябва да мога да виждам Христос във всеки един от останалите, за да имам правилното взаимоотношение. Защото Словото казва, който гледа на лице, грях прави. От сега нататък не познаваме никого по път, казва апостол Павел. Ако и до сега да сме познавали и Христос по път, и Него вече така не го познаваме. Но всичко вече, във всеки, ние сме отговорни да виждаме Христос. Всеки друг начин на гледане ме прави да ходя по плът. Ако аз гледам на човека на лице, аз вече не ходя по любов. Съгласни ли сме? Ако аз го коментирам, обсъждам, критикувам, обвинявам, одумвам, аз отсичам себе си от тялото, не просто от конкретния човек. Проблема на хората е, че сме свикнали по най-бързия начин ние да късаме взаимоотношения и да търсим само това, което на нас не е удобно. И това е, пак казвам, поради основното ни разбиране, че идвайки на църква, ние всички идваме с едни представи, че Господ ме е спасил, аз тръгвам вече на църква, за да видя от тук нататък какво още може да му благослови. Не ли е това основната идея, с която хората ходят на църква? Дори някои, дето имат по-голямо желание за посвещение и предаване на Господа, отиват на църква, почват да служат дори на Бога, но в един момент служението пак става като че ли самоцел и излиза на преден план пред взаимоотношенията. А истината е, че ако ние не можем на ниво взаимоотношение да изграждаме тая правилна атмосфера на любов в църквата, кажете ми за какво служение можем да говорим. И Господ приема ли каквото и да е служение от хора, които не могат да общуват помежду си? Няма как. Така че на първо място ние имаме този ангажимент към взаимоотношенията в тялото Христово. И това е нещо толкова изключително важно, колкото наистина не знам дали го асимилираме всички в момента. Защото едно заветно взаимоотношение трябва да ти гарантира какво на първо място? Сигурност. Сигурност базирана на Божията любов, в двете посоки обаче, и тая Божия любов и сигурност те карат да се посвещаваш още повече на Бога и на хората. Защото миналия път, говорейки последните два пъти за алтарите, ние видяхме, че това първо ниво на поклонение, където ние на първо място идваме да се посветим на Бога, и следващото ниво на посвещение вече е на църквата, на едно по-дълбоко ниво на посвещение, тъй като ако ние нямаме изградени взаимоотношения с Бога, на база на които да почнем да полагаме живота си за Него, ние няма да можем да полагаме живота си и за братята си. А и в крайна сметка, Словото ни казва, че няма как да казваме, че обичаме Бога, когато ни обичаме брат си. Защото вижте, много хора има, които са разочаровани от църквата поради една или друга причина. Вижте, в църквата винаги ще има неща, с които хората ще се съблазнат. Но тези неща пък са всъщност причината у нея, които са с любов, нали, в църквата, да покриват тези неща и да могат да ги претърпяват един друг с любов. Иначе, ако всичко е стерилно, на всички ще им е супер, нали? Ние няма как да растем в любовта, освен ако няма предизвикателства за тая любов. Ние всички бяхме умрели в греховете си, когато Исус дойде и с тая любов пожертва себе си. По същия начин всеки един от нас израства в любовта, когато се жертва за останалите. Така че на първо място, когато идваме на църква, ние е важно да идваме с това разбиране. Аз отивам да се съедини с тялото.
Аз отивам да освободя една атмосфера на любов. Не само да приемам, а да мога да дам на някой нещо, да го насърча, да го мотивирам да продължава напред. Всичко това са все неща, които трябва повече и повече да идват в съзнанието ни и да започнем наистина да го живеем това, защото пак казвам, че без Божията любов ние просто си мислим, че правим каквото и да е. Без тия взаимоотношения, в които да започнем да ценим всеки един от нас и най-малкия и да го забелязваме, защото истината е, че много пъти дори не се забелязваме. И аз осъзнавам, че това няма как да стане от днеска за утре, но ако всички започнем да полагаме старания, аз вярвам, че там място може да стане наистина един оазис на любовта, който Господ иска да вижда. В крайна сметка, ако ние, идвайки на църква, ние осъзнаем, че това, което се случва между нас, е най-голямото мирило за това как обичаме дори и Бога. Защото, както казахме, не можем да кажем, че обичаме Него, ако не показваме любов помежду си. Много хора дори не ходят изобщо на църква, мислейки, че всичко им е перфектно с Бога. Но вижте, това е само да бягаме от отговорността, която ние имаме едни към други в тялото. Защото когато Бог ни поставя в тяло, Той ни поставя в отговорност към всички останали. Не е ли така във всяко едно семейство? Когато Бог не свързва с семейство, всеки един става отговорен към останалите членове на семейството. И това е нещо, което повече и повече Бог иска да го осъзнаваме. Нека сега да видим как взаимоотношенията са винаги преди или над служението. Ние поставяме много пъти личния имидж над този на тялото Христово. Ние сме като хам, който откри бащината си голота на братята си, вместо да отиде да я покрие. И проблема е в тялото Христово, че ние нямаме толкова близки взаимоотношения помежду си, които да гарантират, че когато някой падне, ние сме толкова посветени един на друг, че дори да падне някой, ние ще го отидем, ще го въздигнем, ще му помогнем да се възстанови и да продължи напред в същия дух. Когато беше тук в София Бенехим преди години, след неговия развод, той споделяше как всички са го оставили. Вика, един-двама дали останаха приятели. Въпреки, че преди това всички са натискали да му минат за приятели и познати, вика, в един момент всички му оставиха. Друг е въпрос, че Бог, слава на Бога, възстанови брака му и така нататък. Но в един такъв момент се вижда колко наистина църквата е посветена едни на други. Всички са посветени на служенията, а не толкова на хората. Което ни показва, че вижте, служението при много от хората е самоцел, то е приоритет, нали? То е по-важно, отколкото възстановяването или помощта на брата или сестрата. Това какво ни показва, че всеки път, когато вижте, взаимоотношенията помежду ни са по-малки като основа от служението, което сме изградили отгоре, ние рано или късно сме обречени на провал и на неуспех. Защото взаимоотношенията са, които вижте, градат всичко в тялото Христово. И всеки път, когато, пак казвам, се фокусираме повече върху служението и забравяме взаимоотношенията, тая взаимна отговорност, отчетност от една страна и тая взаимна подкрепа от друга, нещата просто няма как да се случат за добро. Така. Ние се стремим, вижте, да видим повече растежа на църквата и служението ни, отколкото израстването на тези близки и интимни взаимоотношения помежду ни. Но Бог не е в изграждането на служения и на църкви толкова, колкото в изграждането на това семейство, което Той иска да има един ден. Бог е преди всичко баща и не случайно бащата е фигурата, която може би е най-много ударена в целия този свят. И оттам всички останали хора пък страдат от липсата на тая бащина фигура по начина, по който Бог е определил. Но аз искам да отидем сега в Словото и да видим по какъв начин апостол Павел
гледаше на служението и на взаимоотношенията и което той поставяше на първо място. Нека да отидем за целта във 2 Коринтияни 2 глава 12 и 13 стих. А когато дойдох в Троада да проповядвам Христовото благовестие и когато ми се отвори врата в Господнето дело, духът ми не се успокои, понеже не намерих брата си Тита, а като се простих с тях, отпътувах за Македония. Какво виждаме в тези два стиха? Виждаме, че Павел отива в Троада и какво се случва? Бог му отваря врата в Господнето дело. Повечето от нас ще кажат, слава на Бога, хора се спасяват, благовестието върви. Той казва обаче, не. Нещо мен ме смути отвътре. Не се успокои духът ми, докато не намерих брат си Тит. И какво прави? Оставя всичко и тръгва да го търси. Защо? Защото той искаше да разбере от Тит на първо място какъв е отзива от първото му послание към коринтяните. И в същото време иска да разбере какво се случва с Тит, защо го няма, къде се е покрил. И вижте, когато имаме две такива неща, отворена врата външно от Господа за нещо, и от друга страна имаме смущение в духа си, кое ще последваме? Вижте, духовният човек изпитва всичко, казва Словото. Водените от Божия дух са Божии синове и ние трябва да следваме това, което Бог ни влага в сърцето, а не да гледаме само външните неща. И в резултат на това той казва, духът ми не се успокои, докато не намерих Тит. Затова оставя всичко и тръгва към Македония да го търси. Виждаме как отношението му към Тит и към коринтяните с него беше много по-ценно и важно. И докато той не се успокои, какво е състоянието им, никакви спасени души, никакво служение, никакви отворени врати в този свят не са в състояние да го накарат той да продължи да работи. Не са ли така всички родители към децата си, а? Без значение какви възможности им се отварят, без значение за работа, за бизнес, за печалби, ако знаят, че нещо за децата им не е както трябва. И това трябва да я вижте към всички нас. Като забележиш, че някой брат или сестра го няма в църквата, духът те успокоява ли се? Алелуя! Йоан 15:5. Исус казва, аз съм лозата, вие сте пръчките. Който пребъдва в мене и аз в него, той дава много плод, защото отделени от мене не можете да сторите нищо. Както казахме, Исус е тая свръзка между всички нас. Той е този живот, който ни свързва в едно тяло. Той е, който протича чрез духа си във всички нас. И в това общение, което имаме, ние трябва да общуваме чрез Христос. Той е свръзката, Той е живота, Той е духа, който тече между всички нас. Той е тая любов, която ни свързва. И колкото повече казва, в Ефесяните видяхме Словото, колкото повече истинно действаме в любов, толкова повече ние ще пораснем по всичко в него. Нищо друго, освен любовта, не ни прави да растем. Това не са дарбите, това не са помазанията, това не са знанията, служенията. Това, което ни прави да растем, е любовта. И го казвам, защото действително имаме много в тая посока какво да се научим. На първо място да забелязваме хората. А Христос можеше да ги забелязва. Съгласни ли сме? И винаги отиваше там, където може би никой не очакваше по някой път, но той знаеше, че има някой, който го чака там. Дали е Захей на черницата, дали е самарянката на кладеница, той отиваше и ги чакаше. Халелуя! Така че нашите взаимоотношения в Христос са на практика чрез Него. И казахме, това са взаимоотношения в духа, а не в плътта. Алелуя! И всичко това Бог го определил да бъде по този начин, за да имаме, казахме, тая сигурност и взаимно доверие, водещи ни до още по-голямо посвещение един на друг. В този ред на мисли можем да кажем, че естествено, когато идва някой новоповярвал в църквата, той няма как да започне да ходи в тая любов. Макар че, пак ви казвам, атмосферата на любов е тая, която най-много ще ни преобразява и ще ни променя.
Това е, което най-много ще трансформира и новите души, които ще идват, и те просто ще свикват как да текат във всичко това нещо, ако ние успеем да създадем и да изградим тази атмосфера. Нека да започнем с това първо да се усмихваме едни на други, да се поздравяваме, да се забелязваме по-често, да си обръщаме така внимание, да споделяме по някоя дума, да не бързаме да си тръгваме. Имаме такава хубава апостолска кухня. Сега вече решихме май 2 седмици тук да няма, нали? Или пак са готвили за днеска? Не, слава на Бога. Че някои много се изкушават. Да не служим да съблазнам, после да казват, те готвят църквата, пък ние искат, после накарат и да постим. Алелуя. Така че винаги ще има такива, които в началото идват, които са слаби, изградени в любовта, но затова пък сме всички останали да можем да покриваме, да прощаваме и да ги изграждаме в тази любов. И това е нещо, в което вярвам наистина повече от всичко трябва да се научим да се изграждаме. Защото много пъти това, което аз виждам, е, че идват хора и започват да черпат от тая любов, но не искат да се променят. Дори има хора, които идват, почват, и нямам предвид някои хора, с които вече решихме да скъсаме окончателно, да идват само да просят и да искат и да се възползват от това. Той не говоря и за други хора, които идват и гледат да се възползват, било финансово, било по друг начин от някои постоянно и да ги дърпат за едно и също нещо, без самите те да искат да се променят или да направят каквото и да е за своята промяна. Вижте, любовта е нещо отговорно. Любовта също така е дисциплинираща. Господ казва, че наказва всеки, който люби, и бие всеки син, който приема. Така и ние трябва да се научим да дисциплинираме всички уния, които не искат да ходят в любовта. Защото всяка една такава фигура, съгласете се, тя разваля тая атмосфера на любов. И тя служи като един лош пример и за останалите. Така че в това отношение аз вярвам, че наистина ние като църква трябва да станем по-изискващи едни към други и наистина да позволим единствено на любовта да царува в събранието ни. И така в взаимоотношението искам да видим, че тази Божия крайна и върховна цел, която се явява като основа на всичко в Божието царство. По този повод, 1 Йоан от първата глава от 3 до 4 стих, апостола казва: това, което сме видели и чули, него възвестяваме и на вас, за да имате и вие общение с нас, а пък нашето общение с Отца и с Неговия Син Исус Христос. И това ви пишем, за да бъде пълна вашата радост. Вижте, това са първите думи, с които той започва посланието си. Започва първо за това общение, което той и апостолите са имали с Исус, и след това веднага казва: за да бъде и вашата радост пълна, не искаме да вкараме в това общение. Всичко е въпрос на това общение и на нищо друго. Влезете ли в това общение, оттам нататък живота ви ще бъде променен и трансформиран. Цитирахме и 1 Коринтияни 1:9, където се казва, че е верен Бог, чрез кого сме били призвани в общението на Сина му Исуса Христа, нашия Господ. И веднага след това продължава: моля ви се, братя, за името на нашия Господ Исус Христос, всички да говорите в съгласие и да няма раздори между вас, но да бъдете съвършено съединени в един ум и в една мисъл. Можем ли като църква да станем едни наистина, които да следим за всякакви такива неща, които се случват извън любовта? И наистина да започнем да ги отсичаме просто в името на Исус. Да ги стопираме. Да станем едни, които да ни позволяваме по никакъв начин никой да ни говори за никой, никой за другия да ни злослови, да не го удумва и така нататък и нататък. Да, ние всички сме уникални. Всички сме, нали, хващаш единия, пригръщаш другия. Няма да го удрим. Обаче, точно вижте, тук е където ние се учим на любов. И ако ние в тези малки разлики, които всеки от нас си има, ние не можем да ги претърпим с любов, за какво говорим тогава?
когато Бог иска да порасне по всичко в него, до тая любов, която Исус имаше, дето да дадем живота си за братите си, както казва в 1 Йоан 3,16. А това време идва. Не е толкова далеч, когато наистина църквата ще бъде гонена и когато наистина ще се налага и подобни неща да правим. А множеството на повярвалите, казва Деяния 4:32 до 35, имаше едно сърце и душа и ни един от тях не казваше, че нещо от имота му е негово, но всичко им беше общо. Виждаме ли до какво ниво Господ иска тая любов да размие всяка една си бичност от нас, че всичко да ни стане общо. И това е възможно само чрез Божията любов. Но това беше, вижте, като атмосфера, като реалност, която беше слязла върху ранната църква. И това е нещо, което се сваля естествено в молитва. Затова толкова наблягаме напоследък като водачи и като църква и говорим за важността на това да прекараме време в присъствието на Бога, особено горе в молитвената зала, за да може наистина да свалим тая атмосфера, която апостолите свалиха в деня на Петдесятница върху ранната църква, защото това е, което ни прави способни да ходим в Божията любов. Нейната реалност между нас. Като духовна реалност. И в резултат на това единство и разбирателство се казва, че апостолите с голяма сила свидетелстваха за възкресението на Господа Исуса и голяма благодат почиваше над всички тях. Па и никой от тях не беше в лишение, защото всички, които бяха стопани на ниви или на къщи, продаваха ги и донасяха цената на продаденото и слагаха я при нозете на апостолите и раздаваше си на всеки го според колкото имаше нужда. Виждаме ли как това истинско служение се явява като плод на това разбирателство и единство, в което ходи църквата. Също можем да видим в 133 псаломето колко е добро и колко угодно да живеят братя в единодушие. Угодно е като това скъпоценно миро на главата, което слизаше по брадата, Ароновата брада, което слизаше по яката на одеждите му. Угодно е като ермонската роса, която слиза на сионските хълмове. Защото Господ там е заръчал благословението, живота до века. Съзнаваме ли, че никое служение в тялото Христово не може да замести взаимоотношенията? Колкото и да си служим, колкото и да правим неща, нищо не може да замести тези взаимоотношения, които ние имаме помежду си. И те са, вижте, тези свръзки, това лепило в тялото, които ни спояват и тези свръзки, между които тече Божията любов и Божия живот. Колкото са по-силни тези връзки, толкова с повече живот ще тече през тях. И колкото сме по-слабо свързани помежду си, толкова с повече живота на Христос няма да е в състояние да тече по същия начин. На фона на всичко това е важно да видим как всеки път, когато служението надхвърли нивото на взаимоотношение, единство и доверие, то започва да излиза от рамките на Божията върховна цел и създава предпоставки за нараняване и разделение. Съгласни ли сме? Айде, кажете амин. Слава на Бога, брат. Продължавай така. Алелуя. И винаги, когато фокуса и крайната цел са работа и служение, това кара хората да се чувстват използвани и наранени. Амин. Слава на Бога. Алелуя. Ако разгледаме Йоан 17:21, ще видим Исус да казва абсолютно също по отношение на нашето най-голямо свидетелство пред света като църква. Да бъдат всички едно, както ти, Отче, си в мене и аз в тебе, и те да бъдат в нас, за да повярва света, че ти си ме пратил. По какво ще повярва света, че Исус го е пратил Бог? По нашето проповядване, служения и така нататък? Или когато видят, че ние сме в единство и се обичаме? Това са неща, които като че ли се са били пренебрегвани. Всеки отива на църква, има си там една група приятели, здравей, здрасти, хубаво беше днеска, имаш и присъствие, помазание и си отиваме вкъщи. И ние забравяме, че Бог не е определил да изграждаме тези взаимоотношения. Защото те са, пак казвам, ключа към всичко останало. Към всяко едно успешно служение и всички неща, които се случват в тялото, имат взаимоотношенията като своя основа. Нека да сега да видим нещо за тази сигурност на взаимоотношенията.
Служения, които нямат сигурността и подкрепата на тези здравословни взаимоотношения, винаги ще търсят тая сигурност във външни постижения, които да създават тая атмосфера на сигурност. Схванахме ли? Когато тези истински взаимоотношения между нас липсват, ние ще се опитваме да компенсираме всичко това с някакви външни постижения. И за съжаление това го има много пъти навсякъде. И това кара много хора, пастори и служители, когато нямат тая близка подкрепа и сигурност в хората си, те да се опитват да парадират, да показват, да постигат неща, само и само да могат да ги впечатлят. Но всичко това ги кара да се чувстват в един момент още по-несигурни, защото в момента, в който няма в следващия момент какво пак да предложат, те няма как да имат тази сигурност в себе си. Несигурността в живота на човека е в състояние да освободи огромно количество енергия, водеща хората към постижение и себе доказване. Много от световните шампиони са били хора страшно наранени от родители, отхвърлени и просто те са изливали злобата си, яда си и всичко в педалите на колелото или в някакъв там друго усилие, което прави в техния спорт. Казвам педалите, защото конкретно знам за един така многократен световен шампион по колоездене, който е бил страшно огорчен на всичко и всички. И по същия начин, вижте, когато ние не сме били забелязвани, когато ние не сме изграждали такива взаимоотношения, ние се опитваме да компенсираме тяхната липса с някакви постижения, за да бъдем забелязани и прияти от хората. В Ефесяни 3:17-18 Павел пише: тъй, щото казва, закоренени и основани в любовта, да бъдете силни, да разберете и така нататък. Виждаме ли как нашата сигурност за взаимоотношенията ни с Бога и хората около нас ни дава това закореняване и основаване в любовта, което е закореняване и основаване в нашата истинска идентичност на приети и възлюбени от Бога. Когато ние нямаме първо с Бога това осъзнаване, че Той е наш баща, не сме познали Неговата любов, ние естествено няма как да я даваме и на хората, но всичко започва от тази наша идентичност в любовта на Бога. И когато се отпуснем в тази идентичност на приети и на възлюбени, тогава вече всичко останало започва съвършено различно да се освобождава вече в нашия живот. Затова само когато действаме от позицията на сигурност нашите взаимоотношения, нашите действия ще бъдат плод на вяра, любов и водителство от Святия Дух. За съжаление, ревността и посвещението на много хора и служения са плод единствено и само на тяхната нужда от разпознаване и приемане. Това, разбира се, не анулира директно тяхното служение, но тяхната мотивация определено не е от Божия дух. Нашето служение никога не трябва да се базира на нуждата или недостига от приемане и сигурност. Нека да разгледаме сега един проблем, ще го наречем П-проблема или П-проблема. И той гласи следното. Поради липсата на привързаност, първото П-привързаност, нашата нужда от признание или поощрение води до постижение. Ето защо липсата на тая привързаност към родителите, примерно, винаги ще обръща необходимостта на човека от признание или поощрение към постижение вместо към приемане. Разбира се, ние всички трябва да сме ориентирани към постижение, но не с погрешните мотиви, защото все пак всички служим за някакви постижения, за някакъв плод. В това се прославя Исус каза: Отец, за да им принасяме много плод. Но позицията и мотивацията ни трябва да се базират върху плода на духа, а не в липсата на любов, сигурност и приемане. Ако един пастор се опитва да служи с цел одобрението и приемането на своето събрание, той е обречен на изтощение, провал и неуспех. Но ако от друга страна е уверен в пълното му приемане и подкрепа от Бога и събранието му, той ще служи от позицията на любов, радост и мир. Ако човек се опитва да спечели своето приемане от Бога, той много скоро ще се изтощи в опита си да ходи в Божията любов. Ние всички сме спасени по благодат, а не според нашите постижения. Така че нашите постижения и дела, вижте, няма как по никакъв начин да изработят в нас този мир, приемане и признание.
които ние всички се нуждаем. Ако отидем в Откровение 2 глава, 2 и 3 стих, ще видим църквата в Ефес, че беше пълна с всякакви вид постижения и дела. Исус казва: зная твоите дела, труда и търпението ти, че не можеш да търпиш злите човеци и си изпитал уния, които наричат себе си апостоли, а не са, и си ги намерил лъжливи, и имаш търпение и за моето име си издържал и не си се уморил. Вижте, това определено беше доста впечатляващо. Нали? Много хора се впечатлят, че кажат: бре, дела има, труд, търпение, не може да търпи злите човеци, изпитал е фалшивите апостоли, намерил ги лъжливи, има търпение, издържали са, не са се уморили. Но Исус, вижте, не беше впечатлен от всичко това. Не само, че не беше впечатлен, в следващите стихове казва: но имам това против тебе, че си оставил първата си любов, и тъй спомни си откъде си изпаднал и покай се и върши първите си дела, и ако не, ще дойда при тебе скоро и ще дигна светилника ти от мястото му, ако не се покаеш. Вижте, това са много силни думи. Господ да ти каже, ще си дигне светилника, не защото не се раздаваш, а защото не се раздаваш с любов. Когато любовта изчезне измежду нас, всичко просто изчезва. За Господ всичко изгубва смисъл, всичко изгубва стойност и Той казва: няма смисъл. Събирате се, бъхтите, нали? Трудите се, работите, издържате, потите са всички, обаче и да ви махна светилника и така да ви остава, разлика няма. Защото всичко е лишено от любовта ми. И вижте, точно неразбирането на тези основни истини, което вкарало много хора в капана на това да работят повече, да постигат повече и се опитват да спечелят вниманието, любовта и приемането на хората чрез това, което постигат, а не с отношението си. И това са неща, които е много важно да ги разберем. Много пъти ние си мислим, че нямаме нужда от този или ония брат или сестра, нали, в живота си. Но истината е, че те може да имат нужда от нас. И трябва да мислим, казва Словото, всеки за своето, но всеки за чуждото. Именно това освобождение от тази себична природа и начин на мислене, което всъщност е спасението на душата ни. И няма друг начин за спасението на душата ни, освен чрез това ходене в любов. И това е всъщност и най-голямата заповед. Да възлюбиш Бога и ближния като себе си. Всичко останало, казва апостол Павел, се крепи на тия две заповеди. Неразбирането на тези истини води и до много други проблеми в духовно и психологично отношение, понеже вижте, много хора често бъркат тяхната душевна нужда с Божия глас. Наранената личност винаги ще оправдава своята мотивация да компенсира своята несигурност с думите Бог ми каза. Срещали ли сте такива хора? Винаги, когато искат да издигнат някаква стена или да ти кажат, че не могат да ти обърнат внимание или че са заети еди кога си, Бог им казва нещо друго. Вижте, Бог никога няма да говори, за да ни разделя, за да блокира взаимоотношението ни и така нататък и така нататък. Напротив, това, което съм видял е, че винаги хора, които Бог им говори с цел те да странат се, да не взимат участие в едно, в друго, в трето, това са хора, които избягват общението и тялото Христово. Така че нека да не злоупотребяваме с това, защото Бог ще ни държи сметка за всички тези неща. Но проблема е, че хората, гледайки през тая призма на сибето, неосвободени още от Него, от своята себична любов, продължават да глеждат само на нуждите си и всичко, което се върти около нуждите, това е, което и Бог им говори. Когато всъщност това е тяхното собствено желание на душата им. По този начин, казахме, хората винаги ще издигат стени, зад които да се крият, не позволявайки на другите да им послужат истински с Божията любов и приемане. Така.
Нашето приемане идва от Бога, но в него винаги се израства чрез този процес на израстване в доверие с хората. Ето защо заветните взаимоотношения винаги ще примахват страховете и пречките от пътя ни към нашето духовно израстване. Човек може да каже, че аз съм приет в Бога, за да се изкрие от създаването на ангажирани приятелства. Тази нагласа би противоречала обаче на това, което Бог е казал в 1 Йоан 4:20, че ако някой казва обичам Бога, а мрази брат си, той е лъжец. Защото казахме, не може да обича брат си, когато е видял, а пък да обича Бог, когато не е видял. Ако някой казва, че е получил любовта и приемането на Бога, но не знае как да получи любовта и приемането на приятелите си, не е вярно, че той наистина е станал цялостен чрез Божията любов. Бог ни обича и той е нашия източник на приемане и неговата любов е тая, която ни изцелява, но именно чрез любовта ни един към друг, както даваща, така и приемаща, Божията любов към нас се проявява в личния ни живот. 1 Йоан 4:12 се посочва как Божията любов се усъвършенства в нас. Никой никога не е видял Бога, но ако любим един другиго, Бог пребъдва в нас и любовта към Него е съвършена в нас. Амин. Кога обичаме и казваме истински Бог и се усъвършенства тая любов към Него в нас? Когато се любим един друг. Смисъла на живота, вижте, се крие в Божията любов към нас. И ние навлизаме в тая любов и я преживяваме чрез развитието на тези ангажирани междуличностни взаимоотношения. Процесът на Божията любов е изграждането на тези заветни взаимоотношения. Човек, който има голяма борба с несигурността или отхвърлянето, може да свърши голяма работа с успех и талант. Способността му да служи на другите на сърдечно ниво обаче зависи от това дали той е получил изцеление от миналото отхвърляне. Така че Господ очаква да започнем наистина да се посвещаваме един на друг с това разбиране, че ние сме в заветни взаимоотношения. И късането е една такава заветна връзка, с който и да било, не искам да се виждам с Тоя, не искам с Соня. Вижте, наистина ни прави ние да късаме връзката с Христос. Защото Христос е връзката помежду ни. Затова казва в тази връзка на мира да опазим единството, което имаме в духа. Човек, който не разпознава протегната ръка на любов и служението на Божията любов към него е на практика духовен сирак, който все още не е познал Бога и необходимостта си от тези божествени взаимоотношения, гарантиращи неговата сигурност, доверие и посвещение на тялото Христово. Алелуя! Затова е толкова важно да разберем колко е важно, като се посветим на тялото, освен ако Господ един ден не ни извади от това тяло. Има правилен начин да излезеш от тялото. С съгласието, разбирането, одобрението и благословението на водачите. Но ако погледнем колко хора, които не са в една и съща църква постоянно, минат си църквите, или такива, които изобщо не ходят на църква, ще видите, че в живота на тези хора е абсолютен хаос. Няма нищо здраво, истинско и всичко това е, защото те търсят как само единствено да посрещнат своите нужди. Такива хора няма как да пораснат, докато те не започнат да действат истинно в любов към останалите. Докато те не започнат да стават все по-посветени и посветени един на друг чрез тези връзки на доверие. И е много важно да свикнем, да се търсим в моменти, когато усещаш, че някъде това доверие се пропуква. Колкото по-рано направиш крачката към другия и изцелиш рана или каквото и да е там, недоразумение, примахнеш го, нещата просто се случват. Амин. Радваме се, че бяхте с нас и ни слушахте. Може да оставите коментар по видеото и да го харесате. Ако искате да ни подкрепите и да дарите, може да го направите на банковата ни сметка в описанието под видеото. Благодаря ви. Бог да ви благослови.